Зрелищен матч, българският национален отбор по волейбол се класира за полуфиналите на световното първенство за юноши до 19 години. Тимът ни се наложи над Италия с 3-2 в двубой, продължи от 2 часа и 40 минути. Срещата бе изпълнена с обрати, като в последствие момчетата, водени от Мартин Стоев, триумфираха. Най-резултатен за България стана Александър Николов с 28 точки. Българите се представиха силно на блокада, като 18 пъти спряха успешно нападението на съперника.